И здравейте хора, днес ще играем админа Билса на Speed Keyboard Escape. И да започнем, тук номерите пиша, че така винаги ще започвам леко, както винаги. И днес ще Team Battle, yes. И днес хора ще махнат Baby No, там Baby No Money, там де как се казваше. Ще го махнат World днеска. И да. Някакви неща. Но долу ще е много хубаво, ако пуснат някакъв буст купи. Ще е много добре. Примерно аре по 4. Holding button works. Пореждането, че се вреднах. Much trophy is impossible. Аре пускайте някакъв буст покупите. Онорчета. Хубаво ще пуснали Team Trophy. Хора не мога да говоря днеска. Team Battle. Хора, нищо не сте видели. И вече ще снимам видео с моят приятел Кирил. Не питайте защо. Просто да. Добре. Между другото хора, ако ви харесват подобни видеа, пускайте лайка, абонирайте се с камбанката. И да продължаваме да играем админа. Пора само да ги взема тези сама коленова. Маре, пускайте отдолу буст, защото аре поне по 3 пуснете онаръща моя. Поне по 3 пуснете, няма да вече има бос, сетиха се да го върнат. Та аз не че исках. Все пак мога да го мина. О, не. Не знам как оцелях. Май няма да пускат. World Record. Така да. Чуйте. Хора, надявам се да ме чувате. Защо така ми лагна? Holy. To grant to summer coin, guys. Добре. Брат, граем в появна на Билса коинова. Много малко. Майко, колко коинова има. Вземем купите. Не умра за запълване. Какво става?
Надявам се. Хора, надявам се така ме чувате. Все пак малко и Хора, кажете ми защо не мога да говоря. Музичката. Да чуете и вие музичката малко. Ако бях свърнал малко... То свърши. Самоубивам се направо. Мърда ли нещо долу? Не. Пицата е мекшур, видео пица. Не виждам пица, брат. Не знам къде е тази пица. Инвентора. Пица. Тази пица къде е? Барбахте. Лъжат като не казвам. Къде е пицата? Аз нещо не я виждам. Хора, къде е пицата? Where is the pizza? Да, между другото, жалко беше. Канада. Къде е пицата? Хора, направо така съм задювал бокса. Мога да ви покажа какъв скин. Това анимация на скина си купих защо. Не ли е яко за хора? Виж колко е яко. Къде ми е пицата? Хайде пътеките. Как няма ми давате пица, аз имам бул. То наглост, ама чак па толкова наглост не. Чак па толкова голяма наглост. Не очаквах. Пиша пица, не. Нищо не излиза. Шатаут не. Надолу нищо не мърда. Хай. Маската, брат. Аз и така се приготвям, брат. Пак ли това? Омага хора, омага. О, да. Какво е това? Очень гранди. И какво е това? Това за какво ми е? Ако може да знаете това за какво е? Какви са те простоти? Пак тъпи да сумя. Им дъляха поне по 50, да я знам. Хора. Ще намърте много. Протовки.
Ако можете долу да увеличите малко спида, няма да е зле. Колко рубъкса? 13. Let's grind. Yes, bro. Ай сега да те утопя. Full of summer, guys. Не. Так, не обичам съмърчето. Тук между другото са добавили нещо. Какво е това? Прямо... О! In summer shop, guys. Как да се окупа това? Колко рубъкс? Ооо! Няма се разбирам, брат. Small boost. Брат, какъв small boost е, брат, аз нямам това нещо. Наистина трябваше да хвърля. За кой скупихте обукуци, хора? Кажете ми. За кой си ги купихте обукуци, хора? Кажете ми. Имайте тайтем. Брат, ако може да се окупя да се удоволства. Все пак нямаше да такова. Еми, не стига. Не стига. Хора, буста не стига. Пица най-накрая. Аз искам. Хора, може да снимам видео на една игра. С един мой приятел. Да, с Кирил, да. С един мой приятел, с Кирил. Какво написал? Какво написал Леки Мат? Не го видях. Дадоха ми 100 самар такова. Брат. Хора, тут няма коинчето. Коинове. Нататък има. Да, бе. Но кому е още 100? Буста отдолу. Трябва да увеличат буста. Let me try it. Какво е това? Диско топка. Диско парти. Това диско парти какво прави? Странно. New Rainbow. Не, ако пуснем ти това да се спитам Team Battle, ще е много добре. Кой искате ли да видите най-добрия мод? Хора, най-добрия мод. Крейзи. Крейзи, хора, крейзи. Мой приятел Кирил ми снима видео. И аз му казах да снима, но той не пожела. И там каза, че там не иска някакви такива неща различно. О, това ли е? И аз се чудя какво е това. Добре, давал я.
Да, брат. Не се налоги. Давай. Пускай, че там по 15 милиарда там. Не е достатъчно. Може да видите колко купи съм награндил, хора. Пускайте Team Battle да събирам купи. И да ми давате. Това му малко дава. Погледнете, ако ето това не всичките неща от канала, ако искате нещо да се вземете. Ето. Йо! Огромен, by the way. Пуснаха по 670x. Спи, хора. Криво. 6-7. Да съм ако... Турнамент. Можеха да пускат секрет маска. Какво направиха? Хора, изтървал ли съм нещо? Написаха, че ще пуснат маската май. Или аз нещо си въобразявам вече. Нещо ли аз си въобразявам? Или май това го написаха. Може да пишете долу в коментарите, ако нещо съм пуснал, то било маска ли, то било кендино пле. Стокът открий заето, души маршрут. Какво? Едно К. Яхи. Как едно К за той? Това е 50 секрет. Означава 50 секрет. 50 секрета, ли? Сега го разбрах. Хора, 310. Хора, това не знам дали ще заслужава. Хора, какво направих? Не знам, хора, дали това ще заслужава. Ну-ка, са. Малко е прекалено много. Прекалено е. Да, да пускай. Луки, дайте си. Пускай. О, yes, please. И Луки мат, брат. Той може да направи колкото иска спица. Добре, числата отдолу почнаха да мърдат. Не знам дали ще кача това дни набил с 1 левел. Ако не са стегнати, пуснат нещо. Хора, почвам много трудно да дигам левеля. Което не е окей по пица. Добре. Дава го пица. Това съм си купил за 30 минути. Ма си изям така за плюс 5 минутки. 2 пити са 8 ролбукса. Буквално е това. Това за 8 ролбукса. Това са 2 пити. Тук ли? Или тук ли, къде ще? Дано да е в нормалния шоп. Да. Давайте, кой не va. Добре, числата, хора. Числата почват. Почват отдолу нещо да стават, да се мърдат. Хора, не знам дали ще кача левел. Представете ли си колко е лошо положението? Не мога да кача левел. Брат, не се спряха с това 6-7.
Точно хвърля се където се може. Сори. Се извинява, братлето. Аз се ксевам, брат. И това е буст. Само дед го увеличи много малко. И всички почват се ксевам да спамат. Буста отдолу. Добре, давай. Хора, аз ли нещо изтървам? Или... Привиждам, че пишат One More Secret Item. На мен ли ми се привижда, хора? Да, привижда какво пишат. Наред. Отдолу много малко. Отдолу мърда. Числата мърдат. Хора, да реши кача левел. Много е лошо положението. Бе, какво тенкс е? По 100 да беше гифнало. Или 70. W. Добре, отдолу почва да мърда. Ще кача левел. Къде е това? Само шопна. Или айтем да там. Тенкс. По тенкса нищо не се пуснава. Упс. Пътнал. Маре, слагайте го той, макар че не мога да го купя. Хора, качвам ли левел? Ми брат не изпушва много големи левеля. Даже не съм такова левел. Не съм качил един левел. Хора, вижте колко е за положението. Не знам как ще цъпна ревърк. Хора, трябва ми 17 левела. И 16 левела. Вече ме трябва. Спидбуста трябва да го увеличат наистина. Защото не е добре положението. Да. Страхотно. Смело. Пускайте го смело. Така. То може бе. Ецо хайч. Им погледнете левела. Йо, мърда. Окей, още брат. Искаме още. Максимум 3500 динари. Не се спраха, брат. Хора, не се спраха. Все пак го увеличиха буста с 67x. Не знам защо го казах. Може да направим видео на Brawl Stars с моят приятел. Утре или... Той сега не знам, някаква работа. Да. Кой левел? Как левел? Как левел 230... Там... 2300... Please don't ban for hacking click. Брат си създателя. Как ще баня, бе, брат си създателя? Майко, хора, колко ми пари телефона.
Хора се опарих. Давам. Още малко. Още малко да е. Още малко. Хора, телефона ми пари камерата. Камерата ми пари на телефона. Не знам дали в момента се сложа да се махна кълъв. Не знам. Thank you. Христос. Не искам брат Team Battle. Ама да. Дали те не знам какво иска. Какво не иска. Искаме Team Battle. Искаме Team Battle. Също хора може да направим такова видео на Arrivals. Ако ви харесват видеа на Arrivals, на Speed Keyboard, на Robo, игри на... Чайте се стреснах, какво стана с скина ми. Игри на Roblox и на Brawl Stars. Ако ви харесват Over the World. И ако ви харесват брат, какъв е то? И ако ви харесват такива видеа на Roblox, на Brawl Stars, пръскайте лайка и се абонирайте за канала. Noobskin. Показва Noobskin. Noobskin. Хора кача. Омага. Мак хора левела ми. Сега не гърми баш. Качил съм майко не се справя. Хора левела ми много не мърда. Още. Хора май след този адмен ще фарма за това. Ето този буст. Имам някакъв друг приятел деца лъче. Това брат. Така. Между другото тук хора беше ми на 106 къстъм спид, а мен на 107. Добре, качихме едно къстъм спид, което е окей. Направо много окей. Хора, само още 15 левела. Will be time for trophy. Team Battle, бро. Team Battle. Само да свърша това. 4 хиляди. Това че това няма го казвам. Така да, така. Нищо не се чули. Не. Нищо не сте чули, хора. И няма да дигна левел, браво на... Did you guys report? No. Да, знам, че ребъртите са опи, брат. 1000, брат. Такова да трябва, хора. И накрая. О, Battle Team. Чуйте малко, хора. И започваме Team Battle. Започваме трофето. Брат, почваме. Телефона ми поради някаква причина не се зарежда. Натиснах. Телефона ми поради някаква причина не се зарежда.
Умрях. Майко, телефона ми вали. Хора. Телефон, що ми вали. Ма въпросът е защо не ми се зарежда. И това е въпросителният въпрос. Въпросителният въпрос. Та-да-рам. Брат, Team Battle остава 3 минути. Колко е спечели? А това има съмър това. По-хубаво да пушвам трофи. За другия бос по 7,5. Хора имам идея. Не се запна. Случвам си аватара. Че помислих, че съм кокошка. И сега трябва да стигнем до където можем. И да вземем много. Фри! О, да, фри. Да, фри, да, фри. Не с съмър коинове, фри. Да, точно така. Да, много е фри, хора. Не съм. Защо shift блока ми не е включен? О, мъго. W. Само да се взема уиновете, няма да е зле. Че, това наистина е дихно. Ама изчакай малко, да. Не, хора! Не съм това. Добре, пенче. Не, хора! Как ще умра? Защо съм толкова зле? Хора, нищо не виждам. Не, хора. Това ми коства много купи. До сега знаете ли колко купи? Хора, unlucky съм. До сега знаете ли колко купи да съм направил? Как ще да падна? Хора, така телефон. Не знам кога ще ми правят лаптоп, така е компютър. Да. Майко, почна да ми ври телефона. Така, чакай. Сега да не умра тук, хора. Чува. Хора, сега познайте колко пиша взема. И аз не знам. Wait a second. И така, хора. Погледнете колко купи имам. На колко купи там. Не. Майко. Колко купи съм събрал. Погледнете. Аз още един трилион и повече. 1 трилион и 100 коин бата. Сам за строл. Нека се бъде 3 отивам на 3 дни. Майко. 90 милиарда. Майко. Колко купи съм насъбрал. Така и те лунарите ги дадох. Само аз събрах там. Майко. Най-галена. Въпросителният въпрос, защо телефона не ми се зарежда? Въпросителният въпрос. Не знам. Limited admin abuse item. Пак ли го има? Цели 2 пъти. Това колко е? По 100. За колко го купих? Майка ми нещо говоря.
Да се строим там нещо. Брой лютов коин as hell are spawning in the summer area. Сега на W от мен съм за да купите. Но ще бъде долу. Ще дигна ли още един левел? Хора, само колко купи взимах. Хора, това беше crazy. Crazy беше. Може да кача още един левел? Please. Bro, I saw bad at coin battle. Брат, просто ги бани всичко от сервера. И си готов, братя. Това е. Ти побеждаш Lucky Mat. Това не знам дали телефона ми се зарежда. Зарядното ли има проблем? Красота. Имам 14%, надявам се, че ще издържа. Що ако не издържа видеото? Да. Не, ще свърша. Няма как да не свърша. Нека да падне толкова бързо. Няма как. Ще кача още един левел. Това ще е крейзи. 3 левела за един от мен би задавал. Сега, ако може още един. Така истина съм искал. Но не, аз трябва да искам. Защото 3 левела. Трябва да get my exclusive. Или просто да се даде. О, 3 левела. Или просто да се даде Infinity Coin. Так можем но бат brain rot game. Това, да, я съм всето. He keep talking trash, but me talking you some bad game. Да, ел, brain rot, still brain rot. More players don't get silver. Това сам подсказа го чета. Но тук какво ще стане? Да, W. Джандал. W Джандал. Ти бъжда, да. Брайро да брат, за нищо не става вече. Chocolate trophy. Балерина капучино. Шмейга remove Violence of battle finish. Top 6 YouTube guys man. Както виждаш, аз съм сам. То някак да видя. Аха, лузър. Екса, ако нещо го направи, ще много. Low gravity. Между другото, вече и без low gravity мога това да го мина. Какво става, бе? Хора, какво става? Хора, по-бързо падам. Хора, какво става?
Домов стейдж. Стига бе. Войни се спреха да добавят нови стейджове. Стейдж 10. Това да кажа. Сега кити те се решават. Къде се качих? Ай, качи се да. Добре, хора. Имаме да. Нямам роубъкса. Ой. Хора. Да, между другото трябва да пусна маската. Там пиша за нормал сток. Чек нормал. Да. Добре, хора. Това как да го мина? Има нов стейдж, ама това как да го мина? Нямам някакъв глич такова. Това как да го мина? Това не мога да го мина. Ще да се бях. Стоп. Да, това се от такова буст. Стоп. Да, за буст говоря. Момчето. Вие добре, че буст. И моя буст е теклик. Какво стана, бе? Много е да пусна още. Добре, да как настигам? Майко хора, как не лагва. Админа бил стрелнила. Шо да багам. Това е някакъв по-добър админ стрелнила. Ако може. То да стои свърши. Качваме се на следва. Окей, стоп до днес. Low Gravity is gone. Искам да видя новия стейдж. Поне как изглежда. Не е това. Повече екс. Искам повече. Онорчета, няма се разберам така. More jump. What the fuck do you mean more jump? Какво означава more jump? Да скачаме под няколко пъти ли, брат? Какво за лоу ти говоря? Пит ми дадат нищо това, тези неща. Тези неща хора ще ми дадат. Аз тук имам един крем. Си го изям. Колко вкусно. Добре хора, после си го издам.
Що трябва на вас да ви обръщам сега внимание. Му съм да ям. После се уявям. Това е диско топка. Между другото са хора правим едно нещо. Ето това. Сега. Махаме това. И е така. Между другото това за какво си го купил? Та тъпотия за какво ме та щня? Не знам какво правя. Нещо. Go buy it's epic for. Какво? Wait хора. Хора, всъщност, не чакайте. Мисля, ще трябва да чакате малко. Чуть. Така. Тук имаме ни дъвки. Я си ги отворя, хора. Restore the secret in like 30 секунди. Дайте мой. Разгърш среди. Я представяш така някакъв нов секрет да ми извадят. Остава с този пакет дъвки. Фора го, хора, някакво за пресинят. О маго. Нали казахте секрет? Пуснаха по 5000 между другото. Нали казахте секрет? Хора буквално казаха секрет, че не го пуснаха. Crazy. Евросток, между другото. Евросток. Така някакви дъвчиче са такова. Телефона ми гори. Хубаво, те май казаха, че ще пуснат. Секрет не знам. Май казаха. Да, те казаха, но... Какво джижи, бе, брат? Секрета не забравили. 3 секунди, брат. Минаха от 3000. Slowly stop. I'm Robert. Не пука, брат. Какво? Ще гледам някой ютубър как разглежда Stage 10.
които са Content Creator. Могат да влезнат в Content Creator сервер. Там се телепортират. Да се направят спида. Хора, то от мина свърши. То е 9:52. 2 часа. Така че, мисля, това да беше, това да е от клипчето. Ще поизчакаме сега да видим. Давай. Не мога да купя маската? Йо. Добре. Where I'm looking. Бра, Кенди Ноба. Аз пуснат Кенди Ноба. Гледай ли? Хора, погледнете колко робокса искат. Хора, това трябва да се окупя. С тия толкова пейтон са. Погледнете колко съм пейтонал. Тук бумбокса според мен малко не се заслужаваше. Тук в джасо съм пейтонал. Тук съм пейтонал ексове. Тук по 30 пейтонал, защото този клип. Колко съм се пейтонал. Всеки админ абюз. Ребърти не съм скипвал между другото. Което е малко тъпо. Защото ребъртите са най-опито. Поне трябва да скипна, като направя този ребърт, ще видим. Колко робокса? 500! Знаеш кога ще скипна? Хора, знаете ли кога ще скипна този ребърт? Не то следващия, май пак ще тестям. Как 500 за един скип? Хора. И ми мисля, че това беше от админа Билсъл. Точно съм написала. Да, ще свърши. Хора, ако ви е скефило клипчето, прускайте лайка. Това направих. Ако ви е харесало клипчето, пръскайте лайка, абонирайте се с камбанката. И това беше всичко от мен. И чуваме се следващото клипче.